Добро утро. Епизод номер 342 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е Не знам, но мога. Не знам, но мога. Това, ако щете като една мантра, може да ви бъде супер полезно тогава, когато имате разместване в организацията, различни звена или преминавате през някакъв процес, който е свързан с придобиване на нови производства или с придобиване, ако щете, на нова компания, тогава, когато трябва да се интегрират различни отдели, а дори отдели, които сравнително еднакви функции изпълняват, но доскоро са били в различни компании, да речем, и ви предстои обединяване или някакво вътрешно трансформиране. И като си разговарям с менеджерите, които в момента преминават през подобни трансформации в техните си организации, и изследваме какво всъщност е нещо, което те искат да видят като промяна у хората си, които преминават през тези промени, на първо място е увереност. И така, като поразсъждаваме малко повече, уверено, и почнем да изследваме, нали, какво е нивото на увереност в момента, еди колко си, къде е необходимо да бъде, какво стои в тази пропаст. И характерното е, че всеки човек има различно ниво на увереност, въпреки че промяната и трансформацията в организацията е най-съща, нали, формално е най-съща, но всеки по различен начин я разбира, всеки има нужда от различно количество информация, контекст, за да може да се включи на 100% и да се раздава в тази трансформация в организацията. Но като задълбахме, нали, за да видим какво е нещото, което хората, които участват в тези промени, е най-важно да имат като умения, нагласа, инструменти. И стигнахме до извода, че най-важното е нагласата на първо място. И какво точно в нагласата? И това е нагласата, че могат да се справят. Че могат да се справят. Дори и да не знаят точно как. Ето това е ключовото нещо и това подсказва самото заглавие. Нагласа, да имате нагласа в хората си, а за да имате в хората си, на първо място трябва да имате вие в самия себе си. Тоест, независимо колко информация имате пък вие от вашите си менеджери, каква е мъглата около вас, дали е по-гъста или има някаква видимост, дори и да не знаете точно как ще се случи промяната и трансформацията, да имате излъчването, ако щете, че можете да случите тази промяна. Хората попиват от начина, по който общувате, водите, срещате, въобще присъствате и извън формалните срещи, които провеждате. Тогава, когато излучвате увереност, независимо, че може би не знаете как, тъй като естествено един от основните източници на увереността са опита и знанията. Но тогава, когато ви предстои нещо, което никога в компанията ви не се е случило, т.е. имате, дали ще имате ново оборудване, нова линия, дали нов проект или нов голям клиент, който за който ви предстои голям knowledge transfer, за който, ако щетете, първо предстои наемането на много нови хора, или пък обратното, ако имате обединяване на две компании, най-вероятно ще ви предстои съкращаване. Как да задържите морала, висок морал на хората, които остават, защото неизбежно ще се появи цинизъм, нали, и усещане за несигурност, ние до кога сме тук. Нека да се върнем обратно към най-важното нещо, което на първо място вие като ръководител на екип и след това хората, които репортват към вас, съответно, нали, предполагам, че и те пък ръководят други хора. Основната нагласа е не знам, но мога. Не знам, но мога, не знам точно как ще се случат нещата, но можем да се справим. И в момента, в който има тая нагласа, характерно е, че големите проблеми и паникьосването идва в хората от когато казва, не знаем как да стане и в резултат на това не можем. Не знаем и заради това не можем. Няма такова нещо. Това, че не знаем, не означава, че не можем. Защото тук може би вече има и трета компонента, която е искам. Искам да мога. Искам да стана. Но нека се фокусираме само върху това. Не знам, но мога. Естествено, то трябва да е в здравословни граници. Как може вие да го култивирате като ръководител на екип? По няколко начина. На първо място, чрез това, което предстои такава трансформация или промяна в организацията ви, първото нещо, което трябва да подсигурите, е усещането за безопасност на хората. Естествено, че ще почне да има въпроси, кой, до кога е тук, какво предстои
И най-вероятно вие самия не знаете точно какво предстои, така че първото нещо е да си кажете, че не знаете. Или много ясно да кажете какво знаете и какво не знаете. Хората ще са ви... Какво ще направи това, ако споделите, че не знаете напълно каква е картината? Това е проява на уязвимост. Благодарение на тази уязвимост, всъщност ще има усещане за единност. Едно от ключовите неща, което помага и проваля тези трансформации, дали хората имат усещане, че са в един екип. И ако има лагери, ние, вие, те, онези и така нататък, нищо няма да се случи. Просто ще бъдат едни войни, едно сочене на пръсти, ще бъдат една размяна на стрели между лагери. Така че първото нещо, за което може да се погрижите и за което всъщност тази нагласа може да ви помогне, не знам, но мога, е създаването на усещане, че сте едно цяло. Тогава, когато вие не знаете и си го кажете какво знаете и какво не знаете, това създава уязвимост и хората, нали, разбират, че не криете никаква информация от тях. Казвате им какво знаете и какво не знаете и това автоматично стопява ледовете. Значи, първото нещо е нагласа, не знам, но мога. Това е, че тази проява на уязвимост ви обединява. И другото нещо, което ми хрумва сега да ви кажа, е, че всеки един човек по различен начин около вас ще се адаптира към промяната. И тук едва, нали, вашата роля да видите някои от хората, които са така малко по-интровертни, ще имат нужда от забавене на темпото, от пространство за размишляване, от създаване на усещане за сигурност, докато хората, които са малко по-екстровертни, така привлича ги вятъра в косите, бързината и скоростта, по време на тези промени ще ми е интересно всъщност да дадете малко светлина върху възможностите лично за тях в тяхното кариерно развитие. И вече за финал на подкаста искам да ви споделя и какво е нещо, което може да ви помогне на ниво екип вече. Така, от една страна да имате подравняване, че всички сте заедно, а именно съвсем откровено заедно с екипа да ще кажете по време на тази трансформация, която ви предстои, какво сте готов да дадете от себе си и какво искате да получите лично за себе си. Съвсем откровено, на екипно ниво, като приемане, че екипа не е по-голям от 10 души, да си изкажете, преминаваме заедно през този период, аз съм готов да дам, нали, пълен кредит на доверие до еди коя си точка, дори да няма сигнали, че нещата вървят добре, нали, до този момент или до тази бъдеща дата ще дам всичко от себе си. Това, което искам да получа обаче, примерно някакъв recognition, ресурси, достъп до ресурси, достъп до човек, който може да направи knowledge transfer и така нататък и така нататък. Така че с това ще завърша с заглавието не знам, но не мога. Тогава, когато ви предстои промяна, сливане, преструктуриране, трансформация, нали, с повече хора, въпросът не е хората се научат на новите процеси, на новите системи, въпросът е да имат увереност, че могат да се справят, дори и да не знаят точно как. Това беше за днес, епизод 342. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!